Днес ще ви кажа как може да спестите между 100 и 250 лева, ако сте решили да си купувате нова камера на Lumix. Както знаете, последните години повечето производители имат политика, която цели да предпази природата и съответно в комплектите, които си купуваме нашите камери или телефони, доста често няма зарядни. Именно за това ще си говорим днес. Как да си спестим пари за закупуването на външно зарядно. Ако сте дългогодишен потребител на Panasonic, знаете, че старите батерии на GH5, GH4, GH3 са едни и същи и те много приличат на новите батерии на GH7, GH6 и на S5 Mark 1, S5 Mark 2. С една малка разлика. Новите батерии са малко по-мощни, имат допълнителни пинове и са скосени в единият ъгъл. Като дългогодишен потребител на Panasonic обаче, аз имам едно малко предимство и то се намира ето тук в тази кутийка. Това предимство е всъщност нещо, което искам да споделя с вас